Първо мисля да изиграя едни survival games. Сега трябва да чакаме тук. Да е малко и... Аз обичам като чакаме така да чичам малко. И... Чакай да малко споходя така. Така... Мисля цялото видео да изиграя това един, нали там, Survival Games, да изиграя едни Skywars и мисля това да е за цялото видео, защото не искам го правя прекалено дълго. Така малко в сауната поседим. Няма почвам. Утре мисля да правя ревю на новите ми слушалки за компютъра. Аз просто ги чеках, защото просто старите ми се развалиха и нямах микрофон, за да снимам на компютъра. Но вече ще снимам. И понеже сигурно вие го познавате, Star Destroyer, аз съм приятел с него и гледали сте, може би, новия му клип на сервера, тогава ще влизам в неговия сервер, ще играем, поне ние сме приятели с него. И така. Айде бе, няма ли почва? 100 часа. Най-накрая. Сега, че това го изнеса и без да искам. Така, трябва да бягам. Добре. Толкова успях и на вземем. Там пълнца так ще вземем. Сега виждам един чест, който мисля, че не е баран. Не познах. Това чест тук баран ли? Да. Имаше вече първия кил. Тук това чест. Не. Една клетка, така, за поне намерим нещо. Не. Имам две панталонки. Ще ги дам на някой. Ето, тук мога като пешка. Те това, че сигурно не са обрали. О, добре. Така. Какво? Няма убия точно началото. И добре, убиха ма. Гадно. Добре, за да не губя време направо ще да от сервера, ще влязам. Дано. Сега смятам да изиграя един Skywars.
Пъгна се. Добре, тогава ме изпълням на хубав байом. Пак не се излизам. Само ви кажа, в скоро време смятам, понеже вече на компютъра, смятам да направя един мой сервер, в който ще играем, може би, Star Destroyer. Аз и за другото вече там ще трябва да правим кандидатурите. Аре бе, обличи се малко. Обличи се малко. Тука ужас. Ужас, ужас. Ужас. Ай, станата ще чакаме някой. Почнахме добре. И скок. О. О, кил. Правим кил. Страхотно. О, кой му би? О, втори кил. О, чакай, ще направя хитрик. Не, убиха. О, още един. Аз тук направо съм бог, бе. И падам. И хора, извинете се, прекъсне, просто майка ми влезе и така. Сега ще изиграя един Skywars. Skywars не съм играл всъщност. Ето да. И... О, колко чета. Така, лък, така.
Не. И добре, хора, мисля това да е всичко от този клип. Надявам се да ви хареса. Ако ви е харесал, моля, абонирайте се за мен. Чао!